И Костахор от YouTube, аз съм преследвал и това е Subway Surfers Gameplay 3 и да, знам, че отсъствах много дни, даже 2 седмици и да, значи отсъствах, защото какво да ви кажа, хора, просто не ми се снимаше, значи 2 седмици отсъствах и да, съм снимал. И така, снимал с 60 попаса, малкото и снимал с Bandicam, значи имам различни програми за снимане, значи за 900 паса ще ви кажа кои са. Не представете да ще дам, ще бъдем падания. Да, значи програмите за снимане са за да Soft Game Recorder. Значи, чакайте се за да Soft Game Recorder и за снимане на игри. Bandicam е за снимане на игри за декстоп. Към тази Studio 7 аз я имам. Значи на мен с Bandicam е за екрани за игри. За да Soft Screen Recorder имам. Да. Да ви покажа героите ми. Ето. Виждате тук. Значи имам Bandicam, като тази Studio 7, тя е за екран, Fraps е за игри, за Soft Screen Recorder е за екран фак, за да Soft Game Recorder е за игри. Други програми май нямам, само 10 програми имам, да. Camtasia, Fraps, Bandicam, Screen Recorder и Game Recorder и изличаваме. И да, ще направя чуть падали и още едно и ще слушам. Изчитам хубав бордел. Така. Малко лагно, но ще плаче падане. Ще слушам. Следващия епизод на 4. Ще снимам също на 4, обаче Subway Surfers 4 геймплей ще бъде по-дълъг. Как 8-9 минути. Бързо. Добре, надявам се да ви хареса този геймплей и чао!